Здравейте, приятели! Време е да се включа и аз като важна част от нашия семейен бизнес. Да разгледаме нашето поле с засято с ряпа. В момента е много красиво, понеже е в цъфтеж и искам да ви покажа колко много пчели има. Аз чувам жужжението на пчелите и много се радвам, че по някакъв начин допринасяме за пчеларите, които са в района. Ряпата, за първа година сеем ряпа. Тя може да послужи за фураж, както и може да се жъне семето. Ние най-вероятно ще съберем семената тази година. Ще съберем семената. Виждам, че на места вече има оформени шушулки. Да. Не знам дали може да се види. Цвета е бял и лилав. Много красиво изглежда, нали, цялата нива. Интересно е, че едно растение има и бели и лилави цветчета. Шушулки търся да покажа. Я да видим. Ето това е започнало да оформя шушулки. Също така ряпата е много подходяща за покривни култури. Ние смятаме да си заложим, нали, за бъдеще задължително да имаме в покривните ряпа и други растения. Сяли сме елда на съседната нива, ще отидем и нея да видим. Тук е интересно, че където е по-гъсто сята, листата са започнали да... Нали, тук в този участък е по-гъсто сята, по-дребна е и листата са започнали да падат. Докато тук е малко по-ниска сидбената норма, вече растенията са много по-големи, все още има листна маса и изглежда, че се развиват добре, значи, нали, трябва явно да се сее с по-ниска, с точно тази 2,5 ли? Да. Сидбена норма, не повече. И общо взето това е, което се наблюдава. Валя, много хубаво валя тук преди няколко дена. Имаше и градушка, но градушката, слава богу, не подмина. Да покажем боба. Боба, да. На съседната нива има боб мунк, така, който много бавно се развива, между другото, защото е тополюбив. Много тополюбив. Тук е една останала елда в селката.